Tak si, čo si to chcel zagovať? No zle. Nemohol na prdivé. Vy sa vyplánujete za napred? Da sa odkážu od futbola. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в трети епизод на Футболни предизвикателства. Преди да започнем, огромни благодарности на Puma България, че подкрепят тази наша поредица и благодарение на тях тя е възможна. Днес ще бъде малко по-различно. Както виждате, повече хора сме и това, което ще правим е ще играем волейбол с крака обаче. Като ще си направим мини турнирче. Как сме си подредени? 1, 2, 3, 4, 5. Първи е? Едно. Едно ти срещу? Срещу митката. Добре. Давай вторите. Аз? Срещу Илян. Добре. Значи Денис оставаш за втори кръг. Като преди да сме започнали, предварително искам да отговоря на един въпрос. Кои са двете момчета, които не познавате? Това е Димитър, който е мой приятел от града. А за хората, които са чели книгата ми Светлината за цянката, те вече знаят, че това е по-малкият ми брат Денис. Също така за хората с книгата знаят, че той не живее в България и се радвам, че сега има възможност да участва в това видео. А неговите години са 15. Останалите си ги знаете. Рунд първи. Добре. Едно нула. Румка, давай, искам да го биеш на нулата. Четири едно. Давай. И ти пак не можеш. Пет едно. Шест едно. За малко. Вътре, вътре беше. Вънка. 7-2. Чернотото върху тебе с 500 лева съм сложил. Опа! Дали ще имаме обрат? Това щеше да бъде много добър сейф. Да. Вътре, вътре! Играй, бе! Публиката пречи! 8-5, нали? Вънка! 8-6! Добре! Деве честно, деве ще ти пресъкна езика. Тази беше коварна. Малко късмет. Десет чест, последна точка за Румен. Аз искам да се падам срещу него. И край! Победител от първи рунд е Румен. Пост гейм интервю, как се чувствате с загубата? Много зле. Не мога да преживя. Какви са ви плановете за напред? Да се откажа от футбола. Благодаря ви много. Изобщо спорта. Каква ви е стратегията? Стратегията каква ви е? Стратегията? Да нямам стратегия. Давай.
1-0. Аз съм бил проблема. 2-2. 3-2. Аха. Не. Тая не е фарах и окадър. Е, тая вече е фарах. Метод малко принцип. Дали казахме, че имаме право, бе? А, добре. Тя ти стина, нали? Да. Мека като ни дърво направо в момента. Не, не, че посерваме, че издиха. Айде! 5-3! Е, бе, аз съм... Вирво, да. Като играме за топка, стана Вирво. Аут! 6-3! Дали? Може да не се видя. Аз не съм заграл тук ръката, ми ме дърпат на всякъде. Не може. Ще спета. Колко са се разучали? Аре бе! По време, интервю, каква ви е стратегията за втората част? Да му ги дам повече по аглите, че едвам ходи. Той май ви чу. Аз не съм. Колко е? 7-5. Има още един нек. 6-6 бе? А, 7-5, да. Лошо поемане. Много добро изпълнение. 8-6, века! Ай! 8-6? Как 8-6? 8-5. Хитра игра, хитра игра. Не очаквах. Десет, седем. Аз ви казвам, мачът е продаден. Не може. Ууу, дали ще има обръщане? Да.
Как се чувстваш след победата? Ами мача беше много шантъв. Започнах много зле. Като цяло не бях загрял, защото опъвахме мрежата с господина зад камерата. Но успяхме да победим. Так, вие сега... как се чувствате след загубата? Спасибо. За топка. На Денис. Румката два пъти не може да раде начало. 1-0. Марумката добре си я владее. 2-0. Румка, днеска я купих да ня късаме. 2-1. Опа! Четири едно. Успява и не. 4-2. Четири три. Това може слабостта на Румен. Мрежата. Две точки така. 5-3. Е, по принцип да. Ти обърна мача още в самото начало с това нещо. Е, той е ляв крак. 6-3. Та няма да стигне. 6-4. Охо! За малко. Тя и мрежата не е перфектно опъната, защото трябва ти колчета, но тъкмо така е по-добре за нас. 8-4. 8-5. Той. 8-6. Румен се бори за оцеляване. 8-7. Аут. 9-7. Две точки за Румен. 9-8. Добре. За малко. 10-8. Чакай, преди я биеш. Остава ви една точка преди победата. Да. Ще я вземете ли? Разбира се. Запазвам хладнокръвие. Добре. А. 10-9. Нещо ви избяга хладнокръвието. И край. Димитко срещу Илян. Аз съм доволен на Петър. Едно на нула за Димитър. Ще ги направя с професионални футболисти някога. Аут! 1-1. Айде! Аут! 2-1 за Илян. Като не знам дали забелязвате, драги зрители, но Димитър много често използва своето рамо като помощ. 2-1 за Илян. Давай! Давай назад. Това точка за кой сте, Илян? 3-1. 3-1. 3-1 за Илян.
На мене ми става смешно, като си извади езика. Кой това? Той. Гери сега. За малко. 4-1. Това е за пето място, момчета. Вътре! Опа! 4-3! Подарена точка от Инан. На линията. Треба. 4-4. Това ще бъде успорен матч. Давай. Искам да го биеш. Не ми си играй пак срещу него. Ат. 5-4. Имаме обрат. Тази мина на косъм. Се вече измори. Разбрах му вече. 6-4. Не се примиряваш пето място. Леве, ти си бе. Измама! 6-5. Тука играе старшината срещу младеща. Шест, шест. Малко почивка. Как се чувствате на тази почивка? 6-6 резултата. Много добре се чувствам. Пълен съм с енергия. Още 10 кг мача да изигра. Какъв контрол само? Пипа я като Ронади. Амитката като дравце. Ехее! 7-6 за него! Ще отиде ли на финала? Това е играта Роналдиньо и Неймар. 8-6! Димитър е все по-близо до финала. Каква топка само? Игра си на главички! А играят за полуфинал. Аз преди малко се обърках, казах за финал, но не. За пето и за полуфинал. 8-8. Тука ли работят ни и поливните системи? О, 9-8 за Илян. Като обаче, ако Илян победи, всъщност който и да победи, след това директно има матч с мен, така че не му завиждам. 10-8 за кой? За него. За него. Охо! Моя неща, не издържа на напрежението. Така е. Така е. Не. И край! Как се чувствате след този матч? Спирам спорта, казах. Спираш спорта. А вие, господине? Аз говоря след турнир. Поредна победа. Как се чувствате? Изчерпан. Лека, бъди коментатор. Само! 2-1! Ами, за сега добро представление от двамата футболисти. Единия изглежда, че го желая повече за момента, но няма да подценяваме и другия футболист. Интересна игра. Все още няма конкретен фаворит в мача. Така че гледаме, да, гледаме.
Добро отиграване с един докос. Обръщат на глави, но не прецени силата. Резултат как е? 4-2 за мен. Добре. Добре, драги зрители, отново сме на живо. Ами за момента топлината на въздуха си оказва влиянието върху двамата футболисти. Изключително изглеждат изморени. Побеща! Но... Ами... Излезе ли? Не излезе ли? Чай да прегледаме Варо. Момент. За кой? Вътре. Аз съм са. Петчет, не. Как е? Сега само на екран. Я помисли, че... Какво викаш? 5-3 за мене, следете малко. Добре. Шестри. Ами за момента футболиста в дясно има предината. Определено държи хладнокръвие. Фокусиране върху стратегията му и продължава да си спазва плана. А каква му е стратегията? Ами да измори противника си. 8-3. Много добро отиграване, но не беше достатъчно. Греда. За момента са 8-4. И... Не знам, ти ли би? Ти си, Дени. Аз съм, той би доса. Да. И сега ще видим как ще се протечат следващите 2-3 точки. Мисля, че те ще окажат голямо влияние върху лошо отиграване. 8-5. Да. Може би ще му косва победата. Може би да. Ами 9-5. Изглежда, че при всяка грешка той не се... влияе от резултата и продължава какво да държи хвана кръвия. Какво следния крак, само дами и господа? Прекрасен удар от футболиста в дясно. 10-5 е за момента. Дали това ще е последната точка? Явно не. И това беше точно на линията. Но е вътре. Предстои ли обрат? Предстои ли, да. Ще видим сега, дами и господа. Какво отиграване? Вкарва я вътре. Хладнокръвие от едната страна. Много добро отиграване. Още едно прекрасно отиграване. Прекрасно отиграване пак. Дами и господа, каква точка за футболиста от ляво? Ами вече виждаме притеснение в футболиста от дясно. Наистина тази точка го разстрои, но в крайна сметка той взима победата. Нещо да кажете? Ох, за пореден доста път... труден матч. Доста енергия изхабих. Плановете ви за финала какви са ви? Да разбия другия опонент. Стратегия? Стратегия, ако не го бия по време на матча, ще го бия след матча. Как бе, тука не се ли чува? Не знам. Би трябвал? Добре, че викам повече. 2-0. Не бе, предишното беше за... 1-0. 1-0. 1-1. Ами това, дами и господа, е много интересен матч в момента, защото играе новото поколение срещу старото. Дали опитът ще си окаже влияние върху матча, но да имаме на предвид, че той е по-стар, изморява се по-бързо и това може да му окаже коварна грешка в този матч. Смисъл, 2-1 за Денис. Стратегия направи, стратегия. А, 2-2. Нещо сме изпустили ние коментаторите. Добре. 3-2 е резултата. 3-3. Прекрасен сервис от футболиста в ляво. Добро от едно отиграване. Точно на ръба на очертанията. И дъртя вече. За пореден път грешка прави. Това от старите кокали. Сега да видим. Добро отиграване, но твърде силно обаче. Колко е? 4-4.
За малко. Много добре изчислен удар с глава. 5-4. Резултата е спорен по принцип, защото съдиите и коментаторите не са много съсредоточени върху мачовете. Това го забелязахме в не една среща. 5-5. Но няма проблеми. След това VAR ще изчисли и ще определи победителят. Опа! 6-5. Лошо спиране. 7-5. Няма, няма. Ако го накараме и клекове да прави, ще му проличи старостта. 8-5. Ами, дами и господа, умората си казва думата, както виждаме, а преценката му за сила и удар върху топката все повече и повече става все по-зле. Ле-ле! Изкарва си агресията. За малко. Колко е 8-5? 8-5. Да. Илян е на път да поеме и първата си загуба. 8-5, да. Давай. Няма, той вече е като стара Симсонка. Няма, колко победи има, колко загуби? Има загуба от мен, а това ще му е втора загуба. 9-5 е резултата. На Денис му трябва една единствена точка. 10-5. Дали ще обърне резултата, да видим? Няма, няма, той сам си каза, че няма сили. Да не очакваме много. Сервис. Добър сервис. 10-7. 10-7. Една точка му трябва само на Денис. О, тук е много добър сервис. Дали Лян ще успее да се справи с него? Да, успява. И край. Победа за Денис. И Лян с втора загуба. Само искам да добавя, че той е с футболни обувки, а аз съм... Не футболни. Това не е добре. Виж, и миналия мач така беше. Много скоро е мач. Заедно. Играта. 3-2. Чувай, стига да не. А, може. 4-3. На празни усилия. Аут беше това. Аут е. Не, аз се питнах. Тук е? Там е вътре беше. Аут беше, бе.
Я... Добре, точка за тебе, като се обяснява. Да не се на камъра. Така му звъни явно телефона. Не, стига бе! 9-8. Последна точка. Ужас. Не, тая е точка за тебе. Аут. Без коментар. Приключи и стрико. И да попитаме победителя какво мисли за тази сме. Знам бе. Едно нула за Илян. Аут! 1-1. А 2-2? И няма време. Румката! Доста добро отиграване. Той почти не се помръдва, дами и господа. А Илянката... Накрая губи точката даже. 2-1 за Илян, а за Румен, нали?
2 на 1. Три на един. Това ако беше станал. Колко? 3-3. Ай, това вече е безобразие. 4-3. Еле, влезна ли бе? 5-4. Пет, пет. Румен накрая издава багажа. Това е за камера. Опа! 6-5 за Илян. Как? 6-4, 6-5 за мен. 7-4 за Илян. Седем пет. Седем шест. Румката със своите технични не стига до никъде. 7-7. 8-6 за Илян. Опа! О, какво връщане само! Отиграване с Рамо, тук има кунг-фу панда. И това беше 8-7. Край! 8-8. Девет, осем за Илян. Румен обаче най-малко изморен ми изглежда. Охо! 10-8, една точка дели Илян от победата и втората загуба на Руменчо. Ще успее ли да оплеска нещо, да видим. 10-9 след грешка в овладяването на Илян. И 10-ят крак на Илян го предаде, резултатът е 10-10, ще има втори дуспи. Маги шишкани. Аут! Точка в полза на Илян, ако сега успее да отбележи, Румен някъде потъва в класирането. Контра на Илян, лошо поемане на Румен, ще успее ли да овладее? Да, справя се, играе си на главички. Вече топката е в полето на Илян. Аз почти не виждам мача. Аут! Толкова много ми е жега и толкова много съм си спотил, че не мога да виждам вече. Ох, това беше болезнено май.
точка в полза на Румен. Абе и там си е техник. Абе, само дръпаш си, пай. Отново резултатът е изравнен. Те май ще играят до отказ. Ей, не я бърка! Добре! И точка! И точка! Румка! Всичко или нищо? Давай! Не бе! Това беше доста рисково отиграване от негова страна. И край! Победител от този двубой е Румен. И загубилия направо може да си ходи там. Това е най-важната ми среща, която ще определи дали ще остана без загуба. Така че ще дам всичко от себе си. Ти, бате, направо съм мазал. Много е жега. Много е жега. Я такива ярове бърех и помачвайте. Колесото на контролето ми. Водата е черна. И е самият от пути. Абе, на вас къде е на улицата? 5-3. Няма. Не мога да си мръда крака. 5-5. По-технично трябва и без енергия, че... Нямам вече сили. Ай, 6-5. Не! 7-5. Ох. Ха-ха! 7-6. Не! Ааа! 9-6. Това не е добре. Трябва да се стягам и да давам всичко от себе си. Добре. Време да я барам по 9-7. Ти си. А, да. 10-7. Много лошо. Аут. Не, не, аре бе. 10-9. Аре, че ще Митко. Уйде! Айде! Стига, бе! Искам да видите загубили. Една-единствена загуба. Какво е чувството след загубата? Първо съм скапан. И нямате първо място. Не е приятно. Трето, нищо не виждам.
и слънцето ми блести. Оправдания. Оправдания, така. Друго? Без загуби да победа с шампиона на играта. Какъв шампион, бе? Аз имам 3 победи. Ами аз и ти сме с 3 победи по една загуба. Да. Еми живи и здрави. Значи сме равни. Да. Важното е, че се забавлявахме и се получиха доста добри игри. Точно така. Като цяло аз мисля, че беше доста готино. Какво ще кажете вие? Беше много добре. Но слънцето си оказа влияние върху таланта ни. Талант. Много скрит талант. Само, че някъде другаде. Живи и здрави, през зимата ще се видим като е по-студено. Колко е атмосферна форма. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още подобни видеа, може да напишете своите идеи долу в коментарите. Разбира се, да харесате клипа и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Огромни благодарности на Puma България, че подкрепят това видео. И линк към всичките техни социални мрежи ще може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро.